Здравейте, аз съм Gbox 7, днес ще играем на Racing Multiplayer. Dark Racing Multiplayer. Това е моята кола. Черна е, да. Ние прахме етап. Аз никога няма да карам такава кола. Аз винаги ще карам Lamborghini Aventador. Вижте я. Сега ще видим коя е по-бърза и с колко е по-бърза. Малко лага, да, но не товаря. Поболи. До 300! 312! 312! 312! Сега другата кола, да видим колко ще стигне. Чайте да видим настройките. Car update, car настройки, setting. Ето. Махаме. Тонинг. Помога, тук всичко е купено, бе. Чайте да ги сметим. 5. Значи 5. О, майка, колко пари. Тридесет 34 бона. 34 бона е изхарчил брат ми само за тунингуване. Можеше да продаде тая и да си купи Мустанг. Много е умен. Сега видим колко е бърз. Дама много забила. И да оправих за скоростите. Да. О, това е заснето в клипчето. Язе! Да, дига 200. Добре. Това бе за днес. И чао.